Опа, ето го, първият костур за деня. Опе, и още един излезе след него. С 1 грам чебурашка и е това силиконче, за което някъде там ще излезе надпис какво точно е. Здравейте, приятели! Днес отново сме за риба и ще ловя малки костури на силиконови примамки с много фин такъм. На едно малко язовирче съм и друг път сте го виждали. Костури има и не само костури, има и каракуда и други риби, червеноперки има, но като цяло костурите са целта в момента. Така или иначе каракудата и червеноперката не са много активни в момента. И ще търся костурите. Такъмът е пръчка Westin White Soft Lures 1,83 метра, макаричка Okuma Seimar CXT10, силикони основно Seabass, ще ги разгледате в описанието и над всеки силикон, който ползвам в момента, с който изваждам риба, ще излиза надпис с точно кой модел е, за да не ви излъжа, понеже като ловя риба съм съсредоточен на риболова и може да объркам някое име на силиконът, а няма смисъл в това, така че ще има надписчета с кое какво е. Всичкото ми оборудване днес е пръчката въдицата, която вече видяхте, и една единствена кутийка, в която има силикони, куки и чебурашки. Нищо друго не ми е нужно. Затова го обичам този риболов лекият, примерно на костури и на мирни риби, защото не е нужно да се разнасят сума кутии с хиляди неща. Една кутийка с няколко силикона, няколко куки, няколко чебурашки, една много лека въдичка и газ за риба. И с този комплект може да се лови абсолютно почти всичко, което вирее по нашите водоеми. Освен че е много леко, удобно и компактно, както казвам, и винаги може човек да си хване риби и да не е капо в почти всяко време на годината и почти на всяко едно място, защото с такъв комплект се ловят и мирни риби, и каракуда, и червеноперка, и тайскобари даже, и кефал се лови, и костур. Пък и по този начин в момента ще избягам от това да уловя някоя щука, ако случайно има във водоема, докато са в забрана. Слагайте лайкове, гледайте видеото да видим какво ще се случи. Наслука на вас, наслука и на мен и приятно гледане. Ето го, още един. Огромни костури, кълват много злобно. Виждате съвсем на края на устната се хващат. И колко са студени! Няма смисъл от хвърляне много навътре. Рибите кълват тук на 5-6-7 метра, така или иначе. Изчаквам повече паузи по-големи, защото доста често отиват и го чоплят, докато се лежи на дъното. След проводката силикончето пада и понеже са плаващи, се надига и леко се клати и точно тогава костурът отива и го хапва. Там излъска риба. Ето. Опа, качи се. Идеално. Ето още един след него. Цял пасаж. А отсреща стои Любчо и лови костур с мухарка. Може да му напишете по един коментар, който знае как се лови костур с мухарка или подобни неща. Разкажете му, той е голям мераклия. Иска да ги лови яко. Ето.
Иска да ги лови яко и му е много кеф. Всъщност той иска да лови всичко на мухарка, иска да лови штуки на мухарка, бас на мухарка, костури на мухарка, кефал на мухарка. Сложете по един лайк за Любчо и напишете по някакъв готин коментар да го окуражим да стане най-добрия мухар в света. Или поне тук на язовира. Оп, ето го. Опа! Опа, ето го. Любчо, няма празно. Опа, ето още един. Аз дали не си ловя един и същ костур, а? Този нещо не се е хванал както трябва. През средата. Все едно съм го търмъчил. Ужас. Ето го още едно хрибе. Сложих 2 грама тежест и друго силиконче. Тук е по-дълбоко, искам да пробвам малко по-дълбокото за някой по-едър или някоя каракуда. Там една червеноперка плува, ама червеноперките друг път. Още един хванат през средата. Това силиконче явно им харесва повече за други цели, не за ядене. Наловихме се на костур и решихме да сменим малко водоема. Сега отиваме, слънце, отиваме да видим дали може да хванем някой по-едър костур. Не бе, кефалче ще потърсим, да видим какво ще стане. Ако не кефал, поне някой по-едър костур. Штука не ловим, не го слушайте този мошенник на забраната, не ловим риби, които са забранени. Тук слязохме на реката, да видим някое кефалче. Обаче реката е много голяма
студена, доста студена. Вероятността за кефал, че е изключително минимална. Ами, приключихме с риболова за днес. Видяхте какво направихме, хванахме някакви костури. Кефал не можахме, реката не е добра в момента все още за кефал, явно си е студено, нищо, че навън си е топло, водата е студена и кефалът не е активен. Видяхме някакви риби, че има в реката, но не кълват, въобще не искат. Ама ще ги търсим пак след някой друг ден. Чао! Слагайте лайкове, абонирайте се за канала и разгледайте линковете в описанието. До скоро!